Здравейте, мои млади падалани, аз съм Доги и това е епизод... епизод 24-ти на Оцелей, Доги, Оцелей! Последния път, в който бяхме тук, аз почнах да събирам... Събирах обсидиан, за да си направя портал. И имам 8. И мисля, че сега е време да... Събера още... О, шит! Добре... Ще трябва да вземе това отгоре. Обаче... мразикът става така... Добре. Обсидиан е много гаден... Лавата е много гадно нещо, с което да се занимаваш. Не обичам да се занимавам с лава. Лавата е прекалено... Охо, какво става там? Тук има вода. Айде я ползвам поне за нещо. О, шит, не ме бутай, бе. Та вода ще си остава там за всеки случай. Мисля, че е една кофа. Добре, сега... Това, което трябва да направя е да побия и тука. Всякаква пещера ли намерих? Уоу. Изгледа, че съм намерил пещера. Не ме бутай. Каква е тази пещера? С още вода в нея. И редстоун. И желязо и... Път нагоре. Добре са... Тая вода тук не ми харесва. Добре. Сега ще изчисти още малко и тук. О, как си знаех, че има лава. Добре. Шиба на лава. Вече няма. Има само обсидиан и под него някъде лавичка. Така. Ето тук има лава. Видях, че от другата има лава. Ето тук. Значи, че сега ще взема и той обсидиан. Това так черпак се вижда колко е счупен и това ста лесно. Найс, найс, найс. Окей. Сега трябва да щупим това. Съм да го събера абсолютно в целия обсидиан. Просто защото мога да ми потребва по-нататък за, нали, отново за нещо. Оу, шит! Добре, имам 10 вече. Вече имам колкото за един. Съм мисля да я запуша тая вода тук. Не ми е необходима. Само пречи. Добре. Още ще разширим малко. Нещо не ми харесва от тази страна, как е. Мисля да разширя от тук. Хубаво е всичко да си разширявате около обсидиана, който правите, и да знаете къде има лава и къде няма лава, защото лавата ще ви убие. Така, значи... Това ще взема и този обсидиан. Добре, че не играя на Minecraft Alpha, защото щях да купая едно купче обсидиан по една минута. А сега се купаят за около 10-20 секунди. И е много бързо. Така, сега и от тук ще си... Добре. Сега вече той обсидиан е добре оглозган. Ще вземе от тази страна да видя какво става. Ето бе, то намерихме още... Още неща. Добре. Явно, ага. Ха! Успях да го направя на обсидиан. Найс. Ха-ха.
Съм професионален огнеборец в Майнкрафт. Чайто нещо не ми харесва тук как е осветено. Добре, сега ще взема този обсидиан тук в ъкъла. Също така ми продължайте да ми пращате текстчер пакове, защото искам да имам много текстчер пакове и да ги сменям следно всеки епизод. И ми харесва да играя с различен текстчер пак всеки път. Има някаква нотка на интерес допълнителен в фирата. Добре, 14. Хубаво, този обсидиан ще остане още тук. Това, което аз ще направя е да оглозгам тук малко, чакай първо горното ниво. Да оправя поне шахта да бъде тотално оглозгана, деца вика. Аз в момента на 7 или 8 ниво гледам, че бедрок има тук долу. Този текчер пак е доста странен. Прилича на подобрена версия на дефолта. Дано не намеря и тук някъде долу лава, защото ще се гръмна. Много яко ще се гръмна. Та всичките ми левали ще ги вкарам в диамантената кирка. Да си знаете. Само трябва да си направя буккейсове. Библиотечки, нали? Достатъчно. И ще енчантна на 20-21 там някъде. И ще си стискам палци да ми се падна нещо готино, защото така искам нещо готинко да се падне. Тъй, продължаваме. Сега ако намери диаманти тук някъде, ще бъде бати смеха. И лава, и обсидиан, и диаманти в една шахта. Бедрок има тук. Солидно количество бедрок. Добре, значи продължавам. Obviously. Оу, шит. Добре, че поне му фанах цакта. Как да правя течаща лава на обсидиан. Защото съм лепро. Това ми е последната така кирчица, море. Не искам повече да я ползвам диамантната кирка за нещо друго, освен обсидиан. Тук не е енчантна, разбира се. Така. Тайно щупване. Рощо на купче. О, не се щупи. Very nice. Значи мога да продължа да глозгам. Да, щупи се след едно купче. Хубаво. Сега се качваме нагоре. Дългото пътешествие нагоре. Извън земните недра и дебрите на... Че са дебри за джунгла. Не земните недра, да. Forget what I said. Та да, все още чакам Minecraft версия 1.3. Много съм хайпнат. Заради новите неща, които ги има. Майншафт 001. Много искам вече да излезе и да почна. Църква залязва или не, изграбва е преди малко. Добре. Значи това кобълстоун временно ще го сложа горе. Та после като продължа работа по замъка, ще го всем. Имам дърт и граба в мене. Gravel and the dirt. Трябва да правя скоро още често с the dirt. Why? Така, сега къде обаче да си направя портала? Това е моя въпрос. Знаете ли, портала ще ви изчака за следващия епизод. А преди това, ще си оправя...
Това, да, много съм тъп, значи. Трябва да си оправя, трябва да направя енчант, трябва да си енчант на Шиваната кирка. Ще отида при Житоса и ще го попресъдя. Тъй. Това не е Жито, бе, тапако. За какво мисля? Кажи ми за какво мисля. Голям съм идиот, значи. Това е тръстика, тръстика, тръстика. Запомни го. Добре. Още 12 бройки идват тука. И скоро, следващото ми засаждане, ще ми останат малко и за мене, да правя разни други неща. Добре. Защото искам да започна вече. Значи, явно ще е в този епизод. Ще направя портал, обаче не знам къде да го направя. Много е... Не, в замъка не искам да го правя. Ето тук някъде ще го направя. Ето тук така. Да. Сега ще си направя флинтент. Ако нямам вече. Не мога да видя дали имам. Но желязо... Аре бе, сериозно ли нямам? А има флинт, но нямам флинтен стил аз. Хубаво. Оф, сега ги бъркам. Флинт енд стил. Така, сега ми трябват обсидианите. 10 от тях. И това, за да нямам проблеми с строенето. Надявам се това място да е приятно. Така, сега ще сложим и обсидиана. Сега, тук правим едно. 2, 3. Едно. Ох. 2. И сега ако го сложа върху това, ще стане. Добре. 1, 2. Това е моят портал към The Nether, който ще вляза в следващия епизод, защото взема да умра. Това няма да ми харесва много. И да, мои мали падани, ще чуем в следващия епизод. Ало тогава, нека силата бъде с вас. Винаги.